днешното видео заедно с Криската ще се състезаваме да познаваме Майнкрафт звуци. Като ще разчитаме единствено на слуха си и професионалните ни Майнкрафт умения. Сега, Криска, искаш ли, братле, при да започнем? Да, окей, това малко ме изплаши в момента, не знам какво ще ме кажеш. Предизвиквам те, брат. Да искам те вие колко си добър в звуците. Имитирай селянин, е така за забава. Селянин, това седи е така, просто е като... Но добре го правиш. Криско, ти не си озвучал селяните в Майнкрафт, брат. Добре. Искам да оставите по един лайк за имитацията на Криси още сега. Аз направих имитация, но сега и аз те предизвиквам. Искам да изимитираш крава. Дай. Крава! Как мучи. Мисля, че така издаваха звук. Това е някаква плачеща крава, бе. Да, ма те така правят, седи там пасе, трябва и към... Гледайте видеото до край и много внимателно, защото през цялото видео ще се показват скрити сокчета, като ето тези тук. В коментарите коментирайте точното време и вкусът на сокчето, което се появява, за да участвате в невероятен giveaway. Който, приятели, включва ето тази награда, PlayStation 5, както и ето тези други награди, така че участвайте в giveaway, защото наистина си заслужава. Това, приятели, е втория епизод от нашата епична Майнкрафт надпревара. Така че се абонирайте още сега за канала на Studio Queens, защото ще има и трети епизод и след това големия финал, в който ще има 1-0 за сега за мен. Данка, предлагам да си вземем едно супер готино сокче, да си кажем на здраве и да започнем. Айде, аз си взеха лойка пина и ми се падна. Този момент е единствено твой. Това означава, че ще спечеля. Тук пише... Ще се разбием ли? Ми е предизвикателството, да. Няма се разбием. Ще го разбия. Айде, на здраве, Криси. Започваме. Може да чуеме звук номер 1. Така, това нещо умира. Някаква птица. Птица е. Това е папагал умиращ. Бият папагал! Silverfish! Добре, значи не е Silverfish, не е папагал. Това е нещо малко, някакъв малък мопед. Нещо малко цвърчащо. Няма мишки в Майнкрафт, бе. Няма мишки, това да не е некоя котка, бе, не бе, тя мялчи, бе. Аре, бе, Криси, не си експерт по Майнкрафт. Не, експерт съм, ама не знам, то умре вече, аз как да го чуя вече. Не го предайте го пак. Некво пиле ли? Това не е кокошка. Абе, аз мисля, че това ще е много по-лесно, бе. Времето ни изтече, приятели, за съжаление никой не позна, а верният отговор е прилет. Не, брат, как човек? Нямаше да се сета никога. Това го чуваме постоянно по пещерите в Майнкрафт. Как не се сетихме? Ти как не се сетихме? Не знам, бе, не знам. Експерт в Майнкрафт. Какво да направя, бе? Явно не съм. Ти си един пълен не геймър като мен. Май. Нека чуем втория звук. Аре. Това е невъзможно! Не мога да... Чакай. Това е от недъра! Гаст! Не е гаст. Това е котка. Кой позна? Кой беше първи? Ти май беше първи каза. Мисля, че Криси каза първи. И това в началото правеше... Никой е това е някаква такава деца е наежи. Добре, 1-0 за Криската. Това предизвикателство ме кефи много. Ако и на вас ви е интересно, оставете по един лайк. И задължително се абонирайте с камбанката, за да не изпуснете следващия епизод от поредицата ни. Да, продължаваме с третия звук. Кокошка! Това Криси много бързо. Yes, 2-0. А сега преди да продължим с звук номер 4, приятели, ви предизвиквам да последвате Studio Queens в Instagram, защото там ще разберете под последния им пост как можете да спечелите 20 колекционерски Queens капачки и много готини календарчета за новата година. Така че отивайте, последвайте ги в Instagram и си спечелете яка награда. Добре. Крава. Ето, това беше моя звук. Да, ти го позна, само че аз не. А ти веднага беше като това беше моята ми. Да, това беше моят звук, ама не каза крава. Да, аз си се похваля, кой ми е. О, мага. Не, 3-0. 3-0. Между другото имам чувство, че твоята имитация беше много добра, така че нека върнем и да сравним двата звука. Да сравним, хайде. 3-0, брате. Губя. Все едно казва не и пада от някъде. Абсолютно. Добре, аре, звук номер 5.
Крипър! Бия Крипър! Ха! Не, Това беше фитила! Фитила на Крипър! Да, бе, верно, човек. 3-1! Аз може би не го познах, защото винаги като вия Крипър в Майнкрафт и вече съм на 100 блока от него бегам. И бегаш две! Бягам! Сега ще се върна в играта, хора. 3-1 е. 3-1, следващия звук да чуем. А, Дракона умира, Дракона! Дракона ли е това, бе? Убива Дракона, Ами знаеш ли, що ти не го познаш? Защото си много слаб и не си го убивал никога. Защото никога не стигам до него. Абсолютно. 4-1, брат. Много ме дръпна, бе. Ендърмен бият, Ендърмен! Аз не мога да дори сета имената им, бе, брат. Аз го чух, защото като го удариш и той се телепортира от него. Да, бе, знам. Данка, май няма да спечелиш това предизвикателство, не знам. Хора, за момента резултата е 1-5. И от сега нататък всеки рунд ще бъде по 2 точки, за да се... Да има интрига, бе, да има напрежение. Да мога да спечелиш, да мога победиш истинския професионален Майнкрафт. Аре. Чуем следващия звук. Нечка! Газ! Как първото беше газ, това нямаше никакъв... Не, той беше такъв още докато не е разгневен. Той просто си се носи. Да, носи се там и свърчи. Ами все пак каза, че имаш много неприятни спомени с гастове, не ги харесваш. Аз имам травма, аз просто само като го чуя и веднага знам, брат, газ. О, това е 2 точки, вече колко стана? 5-3. Аз ако спечеля следващия рунд сме наравно, брат. О, не, трябва да се напрягам си слуха, ще слушам по-добре. Дай да се концентрирам. Обаче, при този супер важен рунд, да пинем малко сокче, брат, не му е така. Да се освежиме, че се напрегнахме нещо. Да чуем следващия звук. Малината и ментата е брутално, така че за мен си го това сокче не си е много вкусно. Кон, магаре, кон! Да! Това първото, как ще е колко? Абе, прахти правеше. Абе, това беха като криле на нещо, бе. Не е вярно, бе, прахти коня, бе. Абе, ти ме изравни, бе, как, бе? Не. 5-5. О, не. Оле, върнах се в играта, въобще не го вярвах, че ще се случи. И аз не го вярвах, аз мислех, че вече ще съм те бил. Ако искаш нещо да ти дам, 2 секунди предмина, виждам те си малко. Не, нека продължаваме, има още доста звуци. Следващия звук. Айрон Голем. Yes! Точно! Знаеш си, че нещо голямо, брат, и съм... Да. Аз си мислех, че е това, бе. Нали знаеш, на уния вилиджерите имат някакво големо там, какво беше? Да, Айрон Голема. Не, бе, на тия имаше едно грамадно прасе в недъра, бе. Да, сетих се. Дето ме убива план блок. Да, ти от всичко си умрял, да. Те всичко те убива. Абсолютно. Много ме. Какво е това? Чакай, слушаме следващия. Слайм! Магма куб! Позна ли го, бе? Познах Пешо кубчето, хора! Това е магма куба! Абе, това е много завързано, бе. Аз не мислех, че ще се толкова 7 на 7 ли е, бе? Да. Това не е нормално, брат. Това не е нормално. Аз чудех, хора, значи чувах, че нещо е така подскача и се смачква и чух дали е слайм или магма куба. Аз чух нещо как така подскача, верно точно и си мисля, че е слайм, ма ти ме изпревари. Някакъв супом. Да, и се разтекал този слайм от дусни. А сега за какво е време? За финалния рунд. Финалния рунд, 7 на 7, не знам как стана толкова спорвано. Не, аз не знам. Да видим, дали трябва да го спечеля. Аре към финала. Вилиджър! Не! Вилиджър ли? Аз му забравих името за... Вилиджър, нали? Позна! Yes! Това беше и финалния рунд. Секунди. Това беше накосан, приятели. Точно за малко щях да загубя. Половин секунда. Той каза вилиджър и аз само селянин. Ти беше... Нещо стътърнах, заекнах за момент. Това означава, че в днешното видео аз съм победителя. Браво, Криси! Резултата е 0-1 и това състезание ще се реши в третия епизод. Така че, хора, абонирайте се за канала, за да не го пропуснете. А от нас, чао!